Здравейте, мили мои, 4000 плюс абоната по-късно. Наистина нямам думи, с които да ви пиша колко много ви благодаря, а и не искам да ставам банален с някакви фрази от сорта на огромни благодарности или пък вие сте невероятни. Да, вие сте наистина сте невероятни, защото 4000 абоната, аз не съм вярвал наистина, колкото и така пак ще го кажа тривиално, банално да звучи, че аз ще достигна този канал 4000 абоната. И, както казах в... Разбира се, надявам се да сте гледали видеото с слушалките, което стана по някакъв много странен начин. Аз ви казах, че в това видео ще ви обясня как стана. Просто един ден си стоя, телефона ми извибрира и получих имейл от фирмата FineFine, китайските производители FineFine, и те пускаха да направя ревю на тези слушалки. Ето сега ще ви покажа даже. Ей, това слушалчиците, отново съм си ги прибрал в кутията, така както трябва да бъдат. И те поискаха да направя ревю на това нещо. Не съм се замислял дали да направя ревю, не по причината, че толкова много искам да правя ревюта на някакви... на някакъв тип хардвер или каквото и да било, а просто защото осъзнах, че това е един начин, по който аз ще мога да ви благодаря и да ви включа в този giveaway. Не съм се замислял дори за момент дали да ви ги дам тези слушалки. Още в момента, в който ги казах, че ще направя ревюто и получих потвърждение на имейла, че те ще ми бъдат изпратени, за да им направя анбоксинга или разопаковането, знаех, че ще ги дам на един от вас. Няма да е изобщо завъртявам това нещо, как ще ги получите, и няма да е свързано абсолютно с това дали... Хубаво е да сте абонирани за канала, но няма да ви карам да се абонирате нито за Discord, нито за каквото и да било. По простата причина, че всеки от вас може да вземе това решение индивидуално и да реши дали иска да го направи. За мен е важно, най-много и най-важно е за мен наистина тези слушалки да отидат при някой, който има нужда. И тук ще направя нещо странно, може би, което не знам дали много хора са го правили, но наистина ще помоля от всеки един от вас, който няма нужда от тези слушалки, да не изпълнява това, което ще помоля. Просто бъдете, аз обичам да казвам, да бъдете отговорни и да бъдете добри, по простата причина, че да речем, ако наистина нямате нужда от тези слушалки, просто не го правете. Оставете те, които наистина имат нужда, да имат по-голям шанс да спечелят. Някои от вас ще кажат, сигурно ще има ли по-голям шанс за членовете. Това е много тънък момент. Аз знам, че членовете плащат някакъв месечен абонамент, минимален, но не това е важното. Важно е, че те по този начин страшно много ми дават самочувствие и вдъхновение. Просто защото те са там, нали? И даряват някаква дребна сума. За съжаление обаче не искам да обидя никой от тях, нали, момчета, много ви благодаря, но всички трябва да имат равен шанс, защото благодарение на всички то продукт е тук при мен и се надявам благодарение на всички да има още много продукти, които да идват и да ви ги раздавам. Така че дали ще имат преимущество за членовете, не, няма да има, всички ще бъдете с еднакъв шанс за печалба, за спечелване на това нещо, на тези слушалки. Единственото нещо, което трябва да направите е в коментарите под това видео да напишете Fifine или FineFine. Fifine, както е на... Не знам дали тук камерата ще може да го файне, но аз ще го напиша някъде на... Ей, така както е. Да напишете това, да напишете тази дума. И единственото нещо, което трябва да напишете е просто за да може да... ви хване програмата, с която ще направим подбора на хората и после ще изтегляме печелившия. Кога ще изтегляме печелившия? Ще го изтегляме на 7 в събота в 7 часа. Аз ще го изтегля може би няколко минути по-рано, за да запиша видеото и ще го кача. Ще гледам да го кача в 7 часа. Вечерта става въпрос. Така че имайте търпение и наистина пишете отдолу. Не за друго, а просто защото по този начин ще имате шанс. Един път, ако я напишете напълно достатъчно, ако напишете повече, просто няма да ви ги отчете, ще ви отчете само един път, така че напишете нещо, напишете, не знам, каквото искате напишете. Ако искате, напишете как сте се абонирали за канала или къде сте го видяли, просто нещо, което да ми кажете на мен. Но наистина, страшно много искам тези слушалки да отидат при някой, който има нужда от тях. Примерно, щупили са му се слушалките или просто няма такива, не мога да си позволи. Все пак тези слушалки, ви напомням, че въпреки че са китайски, струват към 70 лева. Ако имате и доставка, понеже от AliExpress има доставка за тези слушалки около 17-18 лева, така че
Те слушалки не са от най-евтините, готини са, много са добре от към звук, микрофона също е хубав. Може би в видеото, което клинк, за което ще има долу с ревюто, микрофона ще ви се стори тегъв, не толкова добър, но това е защото бях забравил в обесени филтри, които са noise suppression и така нататък, за да мога този микрофон, от който говоря, да звучи добре. Те настройки се бяха прехвърлили върху микрофона на слушалката, така че би трябвало наистина микрофон да звучи доста приятно. Мине мой, както казах, напишете Фифине, Fine, така се чете, чайте да го обърна. Има ли някъде по-голямо? Няма го по-голямо, само е тук отгоре. Е, по този начин, аз разбира се, ще ви покажа някъде на самия клип. Тук, някъде, как да го изпишете. Изпишете го това в коментарите, имате шанс да спечелите слушалки, като как пак ви казах, теглянето ще бъде на 7 в 7 часа, това се пада тази събота. Изтегляме го, след което по някакъв начин човека, който е спечелил, ще трябва да се свържи с мен за предпочитане в Дискорда и вече там с него ще разберем как да ги пратя или не знам, зависи от къде. И така, ще се разберем с него вече налично. Мили мое, много ви благодаря за абонирането. За всичко, което правите, не само за абонирането, за всичко, което правите, защото то не стане много важно за мене. Много е важно за канала и ако това нещо ще продължи, то трябва да продължи по начина, който в момента се прави. Така че, ако имате пак нещо, което искате да ми споделите, оставете като коментар по това видео. Плюс Фифине, за да може да участвате за giveaway-а и за раздаването, така да си го кажем на нашенски. Друго не се сещам какво мога да ви кажа, освен бъдете добри, бъдете отговорни, бъдете постоянни, бъдете упорити и всякакви там, които искате да бъдете, но просто бъдете добри. И нека най-добрият или най-големи късметлия да победи. Мили мой, ще се видим в следващото видео, за мен е огромно удоволствие и айде, чао!